О, вълнен. Какво става? Абе, много съм нещастен, да знаеш. Що? Ами не стига, че изгубих брат ми в центрофугата. Добър чура беше. Ами сега и гаджето с дантелата ме отбягва. Че тя, нали, беше хвътнала до жартиера по теб? Да, ама сега ми казва, че вече нямаме химия. Ох, не могла да ме диша, разбираш ли? Да ти кажа, не е лъжа. Ей, тия гъбички съсипаха ми връзката.